От години Василка Кьосева произвежда сирене в домашни условия и не проумява как в млечния продукт може да липсва мляко. Не може вода сирене да стане. Сирили сме, що сме имали животни. От кравите излиза по-малко, от овчето излиза повече. От тестваните от активни потребители 48 марки сирене от българския пазар при 35 водното съдържание е над 60%, а в 12 от тях надхвърля 70%. В един от проверените продукти достига до 87%. Тези с над 75% вода, които де-факто не са сирена, защото те са сглобявани с влагозадържащи химикали, т.е. те изобщо не отговарят на понятието сирене. От влагозадържащите агенти се образуват вещества, които не бива да се консумират. Категорично опасно. Последните години имаше промяна в законодателството, за които ние много се постарахме. Те бяха приети миналата година. Изтекаха всички гратисни срокове, дадени на производителите да се приспособят. И въпреки всичко, няма никаква промяна спрямо последното ни изследване на водното съдържание от преди 2 години. Резултатите от изследването сочат, че цената не е гаранция за качество. Голяма част от марките, които са над 14 лева за килограм, са с повече вода от разрешеното. 73% от сирената са оводнени, а 25% са свръховоднени. Изследването на вода, на водно съдържание е много просто и евтино, и бабаха нямат никакво оправдание. Това е въпрос на... Те са избрали явно да не го изследват. А за повечето потребители изборът на сирене се определя главно от цената. Аз гледам да е по-евтино, да не е скъпо много. Гледаме какво има да вземем там пък. А не ви ли притеснява, че все пак е опасно за здравето? Опасно, ама кое? Сирене не едем много. Марката ли е водеща за вас? Не, да, вкуса и това, че качеството е едно и също. Друга порочна практика на пазара е предлагането на имитиращи продукти като сирене. Общо при 6 селектирани проби е определено съдържание на немлечни мазнини.